И какво става, хора? Аз съм Оникс и това е. Това е един клип, който искам да кажа, че правя giveaway на Minecraft премиум аккаунт. Но първо искам да ви кажа, че съм си купил Minecraft и това е моят скин на мече Супермен. И отзад има О, като О, Оникс. И да, искам само да ви кажа, че правя Minecraft giveaway аккаунт. И нещо, което трябва да направите е, първото нещо е да се абонирате. Първо трябва да се абонирате. Би трябвало да ви излезна точно сега нещата, които трябва да направите, но все пак ще ви кажа. Първо трябва да се абонирате. След това трябва да харесате клипа. И после трябва да напишете само запис. Без нищо друго. Само запис. И надявам се да се някой, който спечели акаунта да се кефи. И да има абонати. Да, ще изтегля томболата на 16 този месец януари. 16 януари. И да, само да довърша това, което правя. Някакъв прозорец. И надявам се да записвате. И чао!